Здравейте, пред нас е Сияна на 12 години. Представи се! Аз съм Сияна Благоева на 12 години. От Дебнева. Дебнева. Но да. От колко години свираш на пиано? От 8 месеца. От 8 месеца, да. При Вероника? Да. Какво ти е усещането, че ти беше на тази сцена? Много хубаво. Много се притеснявах преди да... Сцени са треска. Да, да. Никога не съм излизала, нали, и затова. А, един път излиза. Излизала съм. На 140 годишната. Да, излизала съм, но не е като сега. Добре, кажи ми, моля ти си. С една дума, ако трябва, си да определиш фестивала. С една думичка. Много хубаво. Че за първи път идвам тук, никога не съм идвала и се чувствам много добре, като знам, че сега съм се качила на тази сцена, съм се справила един вид добре. Много ти благодаря и всичко най-хубаво.